Здравейте, приятели на Ниска Клан ТВ, аз съм Рос и сега ще продължим с Black and White. Черно и бело. Нека да видим от какво се нуждае това село. Както казах в миналия епизод, они искат деца, бе, аз не хел. Нищо, както виждате вече границата ни е малко по-близко. Опа, не, не. 68 човека. Сега ще направя магия за храна, която се надявам да впечатли доста хора. Мама не впечатли никого, така като гледам. Да. Окей. Ще направя магия за дърва, тъй като не съм я правил. Не. Слабо. Очаквам... съществото ми да го направи. Мисля, че то доста добра роля ще изиграе. Така, тук се нуждаят от храна и на двете места, което не ми харесва. Ще взема малко рибки. Така. Колкото повече се увеличава населението, толкова повече хора ще стават, толкова повече храна ще искат, толкова повече здраве ще искат. Наистина се изисква грижа, така че внимавайте какво превземате и как превземате, но понеже аз съм малко по-опитен, ще направя по... Какви са тези? Must build homes. Окей. Това ми хареса, всъщност. Това означава, че се увеличило населението. Това село още иска да се... иска деца 100%. И ми иска тема... Трябва на пъните малко дупито. Така, другото село, ето, виждате вече сме доста... даже влязохме в неговата територия. Какво иска то? Храна. О, само 73. Това е село на Летус. А, не! Това е неутрално село. Вау! А ние трябва да дойдем тук, към това село. И сега ще ни пусти един, който не сте го виждали до момента. Ето го. Това беше Летус, който ни предупреди въобще да не се приближаваме до него. Нямам... Вижте какво може да направим. Тъй като едното ми село, това същото е тактика. Взимаме един мъж. И го слагаме в това село. Доколкото знам сега, той ще разправя за нас. Ще разправя за мен като бог. Ето виждате. Тези белив станаха от него. 7, 14, 4, 2. Той разправя за мен като бог, за това, което... И виждате, постоянно се взима, нали? Ето, 22. Това не е от мен. Това е... е цяло от него. И да, разправя за мен. 88 човека. 8 човека. 3 човека. 12. Супер! Така и това село ще го превземем, сега да отидем в това, нека да видим. О, отново ги събираш, а? Тук бяха и Летус и Казар. 10 още останаха. Е, сега той ще ги спечели. 3. Едно, шест още, айде! Този епизод май ще превземем две села. А, 9 още. Ааа, 3. И аз ще довърша работата. Не, всъщност с Heal Miracle мисля, че... Или не. Айде!
Слотър Миркъл. И така, още браво на нас. Превзехме още едно село. Ще оставя съществото си да почине. Малко, защото се е изморил. И веднага ще изпълня желанията на тези хора, които искат поколения. Не бе, не Форестър бе. Expansion Desire искат да се увеличи селото. Ще им помогна. Нека да видим тук как стоят нещата. Така. Take settlements from Lethys, ally. О, това е много добро. За 5 човека къща. Така. Нека да отидем в това село пак. Работата е доста зле тук всъщност. С населението имам предвид. Искат още. Но искат и къщи. Но малко повече хора има вече. Не е като... О, е този ще умира, май. На 43 години, вау, не, това няма го позволя. Айде, имаш още живот от мен. Нека отидем това село да видим. Civic Buildings искат. Искат и да се увеличи територията. Но това, което ще направя е в новото село. Да направя още, поне още една. Така, нека да отидем на този Silver Scroll. Все пак стига с толкова с управлението на селата. Thank goodness it's you. You're the only one who can help me. My temple here keeps getting flooded during heavy rain. The building consists of separate rings which you place over these columns. Please, I beg you, move the sections up the beach to rebuild it on the furthest column where it'll be seen. But the temple has to be moved correctly. The architect left an explanation. Така, това, което трябва да направим е да преместим този храм. Това е пъзел. По същия начин, от тази страна. Conquer Lethys realm by taking his villages. Добре, знам. Това е лесно. Не би трябвало да представлява проблем за никого. Или чакайте сега. Така. Те са 4 части. Е, тук трябва да го сложите. My collection of clocks. Така. Аре. Така. И последната част. Готов, пъзел е готов. Нека да им какво ще каже. Все пак, му помогнахме. Thank you, Holy One. No more flooding for me. In return for this, I will activate the temple's beneficial properties. Any living being who comes to the temple will be healed. Определено доста неща има нови в втория остров, както виждате. Сега моите граници са доста големи, определено. Може би са най-големите даже, така като гледам. Какво всъщност беше това? Значи, взимам... Ей, някой умрял тук, кофти. Някой е по-болен, ако намеря. Става вечер, всички ще си легнат. Например е този. 74% живот. Закарвате го при храма, е тука, и той се хилва. Трябва да пуснете всъщност. Не? Аха, просто трябва...
Отгоре да е. Аз откъде го взеха въпроса. This is my land. Малко тук го взеха. Нека да видим нуждите на селото. Дърва. Така, и искат да се... експанзия искат. Така, втората работилница е готова. Искат и да се... уголемява. Сега ще се оголеми всичко. Не, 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 не. Не, бе. Така. Така. Отиваме в нашето първото село, което го чувствам най-добре, най-близко. 31% дърва искат. Вече не искат нищо. И искат да се... искат експанзия. Нека видим това село. Общо взето нямат претенции. А тук... като где май всичко е пълно. Не. Това село е много малко, наистина. Сега ще дойдем в това село, където Пича продължава да разказва за нас и доста добре се справя всъщност. Ще им дадем храна. Това е Children Desire би трябвало да е. Да. Expansion Desire 25. Не знам тук дали ако им дадем къщата, дали ще повярват нас, често казвам. Макар че им помагаме, в крайна сметка. Stay away! No one crosses Lethis ground! Май нещо не става. Така... това, което ще направим, отново да искаме помощ на нашето същество. Ето, затова ви казвам, че е доста полезно. Сега ще направя и магия за здраве. 57 човека. 92 останаха само. Това село е на никого. Help me save this land from Lethis. О, да, забравих да кажа, че... забравих да кажа, че... когато сме в територията на, на нашия приятел, отново имаме същата сила, каквато имахме до сега. Ето, виждате, ама големи са териториите, доста големи всъщност. Така... така, еми, това, което правим в момента е да се грижим за селата, докато стигне... всъщност имаш един квест тук, я момент. Ето тук. Нека да видим какво ще ни каже този. The stones hold the spirits of the ancients. Each has its own voice. It is said that when a correct tune is played, special powers are unleashed. When the stones are tapped, the spirit sings. Few people know the melodies. You may meet them or discover the melodies for yourself. О, трябва някаква мелодия да се направи. Така, много малко хора знаели тази мелодия, която е тук, или мога сам да я открия, но предпочитам да намеря нещо, имам предвид, ако мога изобщо да някой да ми я каже, тъй като казаха, че няколко хора само знаят. Lethis villages are ripe to be taken over. Окей. Тук ще направя отново бъга. Ако мога. И бая в цяло тук всъщност. Така,
активен квест. Да разгадаем мелодията. И още един квест, сега ще го отворя. Така, искат храна. Сега ще се погрижа за това. А, е тут. Не благодарен ти. Това село. И той иска да се... Но тук... Между другото, тук нещата са най-зле, май. А, 100% да искат да се околеми селото е наистина много всъщност. Както и това село. Първото село наистина стана добро. И когато, само да кажа, като се увеличава населението и те доста така, както виждате, наистина стават по-самостоятелни, така да се каже. Тук май направих бъга. Не, опитвам се да го направя, но... Окей. Тук работата зле, виждате някой даже... Miracle Heal. Той са. Силата ми се увеличава, затова всичко става по-бързо от магиите. И сега... Моята любима част да се оправя моето село. Така. Да активираме квеста. Според мен, като превземем на това село, някой ще ни каже нещо. За мелодията. I have an ancient riddle for you. Solve it and great power will be yours. Place in the ring something which howls at night. Something hot. Something unique to your creature. Then all must be protected. You need to place all the ingredients in the ring of life at the same time. Knock on my house and I'll remind you of the clues. Така, значи, това, което трябва да направим сега. This looks promising. I wonder what... В този кръг трябва да сложим нещо, което вие през нощта. Това означава, че е вълк. Да, само къде ще намеря вълк. Май до е това село имаше, третото. А, е тук някъде. Ко става тук? Значи, трябва ми вълк. Това какво е, бе? Вау, къде ще намеря вълци? Това да не бяха вълци, бе, я. Ама то това е вълк, май. Окей, значи вълк взимаме. Опа. Оу, фак. Не се че е така. Значи слагаме вълк. Нещо горещо. Предполагам, че ще използваме магията за... Fireball. Така. Къде отиде вълка? What the fuck? А, ето го. И нещо уникално за вашето същество.
Честно казано, май топката трябваше да е тука, де той е изяде. И всичко трябва да бъде защитено. Я да видим. I have an ancient riddle for you. Place in the ring something you then all you need to play. Значи не е това, все пак. Knock on my house. Добре, ако имате някаква представа, аз си мислех за топката, но аз не виждам топка, там е проблема всъщност. Пишете. А тук това ще се превземе съвсем лесно в следващия епизод. Надявам се ви е харесал този и чао! Awesome!